Ела при мен, айди. Зави наляво, де. Айди, ела. Ела при тати. Ей, няма да те взема, а за какво ти го взех? Да се возиш самичка. Бутай го с крачетата. Да, видя ли как се бута? Айди. Айди. Бутай, бутай, бутай. Виж, докато стигнеш до мене още колко много имаш. Ела на сянката. Ела, ела. Не късай цветята. Аз къде да въря? Чао, кого гониш? То няма нищо, кого гониш? Да. Чао, ще ми кажеш ли? Чао, айди, чао, чао.